Здравейте, гледате Лице в лице. ДПС гласува срещу мораториума върху повишаването на цените на тока и парното. Каква алтернатива предлага, така че хората да преживеят зимата спокойно? В студиото вече заместник председателя на движението Станислав Анастасов. Здравейте! Здравейте, госпожо Ризова. Добър вечер и на зрителите на БТВ. Защо гласувахте против да бъдат замразени цените на тока и парното при тази висока инфлация и при тези страхове на хората как ще преживеят зимата? Позволете ми да направя една малка поправка в анонса. Ние не участвахме в гласуването за мораториума. Напълно наясно сме, че има проблем с цените на електроенергията и на енергийните източници въобще. Но първо, решението е един много лош инструмент, който се използва в крайен случай, а в Европейския съюз много лошо възприет. Моя колега Рамадан Аталай направи едно много добро сравнение, че банановите републики използват мораториум. Но той не решава и проблема. Той не решава и двата проблема. Варианта на мораториума ли са недобри? Всеки вариант на мораториум е недобър. Първо, защото в случая се засяга само цената на електроенергията и гъста. В случая се оказва, че хората на село, които се топлят на дърва и палети, които също имат изключително висока цена тази зима през данъците, ще трябва да плащат парното на софиянци. Но и друго нещо. Комисията още октомври месец предостави един инструментариум от 44 страници. Коя комисия? Европейската комисия. Как да се справим с цените на енергията? И ние не използвахме нито един от тези инструменти. ДПС имаше много лесно решение. Колегата ми го анонсира. Позволено е да се намалят данъците. В случая можеше да се намали ДДС не просто с 11%, колкото трябваше да е по скъпването. Можеше дори да се намали с 15%. Можеше и да е с почти нулева ставка, така че дори да поевтине електрическата енергия. Но големият проблем е, че няма ясна идея, която комисията ни предлага на тепсийка готова, какво да правим. Както краткосрочно, защото се очертава, че тази зима цените ще се задържат високи, но и в средносрочен план, когато малко се очаква да паднат, но не преди нивата, говорим за целия Европейски съюз, естествено това засяга и България, ние трябва да имаме решение. И комисията ни предлага и средносрочни решения. Смятате ли, че има някакви лобистки, така да кажем, интереси при гласуването на този мораториум? В залата се размениха упреци, че много депутати имат ВЕИ паркове и за тях печалбата тази зима ще бъде огромна. Помните призоваването, станете, който няма интерес във ВЕИ-тата. Вие не станахте, между другото. Аз не знам кои депутати имат интерес във ВЕИ, но е факт, че с това решение, което се гласува вчера, а именно да не се актуализира референтната цена, ВЕИ парковете, големите, ще правят печалба от над 300 лева и едни 250 милиона лева за време на мораториума ще отидат като свръхпечалба към тези дружества. Ние знаем с кого са свързани тези дружества. Следим медии и видяхме и кой агресивно лобираше за задържането на тези цени. Не е това обаче най-големия проблем. Проблемът е, че тези средства по модели на много европейски страни можеха да отидат за подпомагане на онези потребители, които не могат да си плащат сметките, защото освен увеличение на тока има инфлация и част от хората наистина са загубили. И то историческа инфлация, казват статистиците. Да, и инфлацията има само едно лечение и то се нарича растеж. За съжаление обаче България нито има план за възстановяване, нито има оперативни програми одобрени. И ние изоставаме страшно много от Европа. Там също има инфлация, но растежа е компенсиран. И това е факт. Казвам директно. Тук наистина имаше лобистки интерес в полза на една група, която ще направи още едни 250 милиона лева за времето на мораториум. Тези средства можеха да отидат за подпомагане не само на социално уязвимите граждани, но и на бизнеса. Защото бизнеса не бива да забравяме, ние живеем в пазарна икономика, че е този, който плаща заплати. И ако един бизнес затвори, защото законите на икономиката са по-силни дори от мораториумите на Народното събрание, тогава хората, които останат без заплати, независимо каква е цената на тока, ще имат много по-голям проблем. Между другото, наши зрители сигнализират и мисля, че с основание една част, макар и не голяма, се отопляват и на газ. Цената на газа поскъпна също драстично. За тези хора няма никакви компенсации. Тоест, те плащат много висока цена за своето отопление. Така че
сигнализирам, така да се каже, пред един депутат, който да постави този въпрос в парламента. Всяко решение на парче, както беше гласуван този мораториум на парче, решавайки един проблем, създава 10 нови. Ще установите с времето, че има и още други нови проблеми, които са породени от този мораториум. Следете динамиката на търгуваните цени на борсата, на участие на търговци на България. Между другото, внася и евтин ток отвън. В момента това започна да се ограничава заради изчезването на някои търговци. Като цяло даваме изключително лоши сигнали и не искаме да сме оптимисти. Защото има и ново правителство, има някаква енергия да направи нещо ново. Но да не стане така, че след 3 месеца ще имаме да решаваме 10 пъти повече проблеми на 10-орно по-висока цена, само защото не си свършихме работа. Аз искам да ви напомня как се стигна до този мораториум. Създавайки една временна комисия, която трябваше да свърши работата на изпълнителната власт. Това не беше окей като решение. А иначе и за гласуването ни вече последващо, мисля, че обявихме много ясна позиция. Мораториума беше приет, обявен в зала в нарушение на член 84 от правилника и на Конституцията на България. По един абсолютно незаконен начин. Добре, затова трябва да се произнесе съда, ако някой реши да обжалва. Но, вие казахте ново правителство. Дайте оценката на ДПС за това правителство. А струва ли се, че ще бъде устойчиво? Да видим. Надяваме се, че ще има нещо по-добро. За момента от лошото получаваме малко по-лошо до тук, но са изминали колко дни? Няколко дни. Нямате категорична оценка. А категорична опозиция ли ще бъдете? Ние ще бъдем опозиция, заявихме го на това управление, но когато става дума за благосъстоянието на България, за благосъстоянието на гражданите, когато става дума за техните социални проблеми, ДПС няма как да бъде опозиция. Добре, и сега, въпросът за зелената сделка. Днес президент Радев каза, че заедно с Макрон ще пожелаят атомната енергия да бъде призната за чиста енергия, най-общо перефразирам, така че да може да се развива у нас. Аз помня една реплика преди много години по повод Белене на вашия почетен председател Ахмед Доган, който каза, че Белене е една патриотична авантюра. Още ли мислите така и всъщност какво е отношението ви към атомната енергия? Защото мнозина казват, когато изтече срока за работа на реакторите в АЕЦ Козлодуй, ние ще останем само с вятър, слънце и въглища най-вероятно не, защото ще трябва да ги затворя. Вятъра и слънцето не са лоши, защото България е реализирала само 4% от техническия си капацитет за ВЕИ. Ние имаме капацитет да произвеждаме 5 пъти. Повтарям, 5 пъти консумацията си. Едно на ръка. Второ, виждаме нещо, което се шири, именно, че зелената сделка е дигнала цената. Не, това не е вярно. В момента ВЕИ-тата имат най-ниска себестойност на производство. А за това ви казах и за лобистките интереси, защото има решение в някои страни за налагане на данък свръхпечалба именно върху тези предприятия, така че да бъде компенсиран бизнеса и гражданите. Но сравнението с Франция и Макрон, вижте, първо, Франция и Макрон движат тази тема много отдавна. Тя не е поставена днес на масата. Ако някой е разбрал днес, това е друга тема. Франция има 56 реактора. Ние имаме 2. Трябва да анализираме много внимателно какво прави Франция, защото сме разбрали само част от нещата. Франция иска да признае по таксономията ядрената енергия за допустима инвестиция, но като преходна енергия, забележете, т.е. без изграждане на нови мощности или за определен кратък период от време. Знаете, че за един АЕЦ трябва поне 12-15 години да бъде пуснат в експлоатация. Но те комбинират това с производство на водород, така наречения лилав водород, и много целенасочено инвестират в технологии на производство на водород, който позволява и съхранение на енергия, и, разбира се, търговия с емисии, които намалят цената на ток. Тоест, вие сте срещу изграждането на нови ядрени мощности у нас. Можем ли така да обобщим? Ние нямаме плана на Франция в тяхната цялост. Пак ви казвам, Франция произвежда половината от ядрената енергия на цяла Европа. Все едно, това е за Франция. Те имат добър план за себе. А за нас питам, а ви за ли сте изграждане на нови ядрени мощности? Не защото не решават проблема, защото са скъпи, защото са бавни за пускане в експлоатация. След 15 години никой няма да се интересува, може би, от цената на тока, от съвсем други работи. А ВЕИ-тата, всичко, което се финансира от плана за възстановяване,
от зелената сделка, водорода, за който ДПС говори от 2016, доктор Доган дори 2009 го беше споменал. Те са бързо решение, бързо ефективно решение и комисията ги дава като възможност, дори разгърната възможност, как в средносрочен план, ние да си решим проблема, така че да си стабилизираме и пазара. Водородът дава безгранични възможности. Добре, какво е това? Кажете на зрителите, какъв е този водород? Какво ще построим, така че да даде безгранични възможности, бърза и евтина енергия? Дайте пример, какво можем да направим? Може да направим електролизери, които да превръщат слънчевата светлина и вятърната енергия тогава, когато не ни е необходима във водород. След това тя може да бъде обръщана в електричество, може да бъде смесвана с газ в парогазови турбини. Има много варианти. Постоянно излизат нови приложения, защото Европа инвестира страшно много и в иновациите във водород. И България там също трябва да участва. Защото в момента се създават технологии, които утре ще бъдат продавани, които ще бъдат комерциализирани. И на нас от ДПС наистина ни се иска да видим как държавата подпомага българските учени да се включат в този процес заедно с българския бизнес. Така че ние да не бъдем просто потребители, а да бъдем или производители, или част от веригата на доставки. И сега, президентът свиква консултативен съвет по национална сигурност заради Северна Македония. Вие ще отидете ли? ДПС ще отиде ли на консултативния съвет? Мисля, че не е имал консултативен съвет, на който ДПС да не е ходил през всички тези години. И с каква позиция ще отиде ДПС? Каква е позицията на ДПС по отношение на българската позиция към присъединяването на Северна Македония към Европа? Аз не разбрах консултативния съвет на каква тема ще бъде искателно. Северна Македония. Това е само тема. Това е тема. Не е тематиката, не е разгърнат. Второ... Вероятно, българска позиция вчера, да си вчера, изработи, или, не знам. Не, извинявайте, преди два дни президента Раде вече изрази българската позиция. Друга тема е защо той беше там, а не главата на изпълнителната власт, както е редно за един, имате ли отговор? За един съвет общи въпроси. Не, няма как ние да имаме отговор. Отговора ги дължат хората, които са взели това решение, които са го реализирали. Чакайте, вие казвате, че България има позиция, която трябва да бъде отстоявана, и вие не разбирате защо Радев свиква консултативен съвет за една позиция, която вече е изработена. Той вече е изразил, не просто изработена. Тя е изразена. Тя е изразена, доколкото ми е известно, има и реакции. Но на тези отговори той трябва да даде въпрос, защото нито някой ни е питал за позицията, нито някой е съгласувал с нас, нито ето, може би това е... кой как да изрази и какво. Може би това е мястото, където ще ви попитат, за да се изработи обща позиция. Да видим. А по принцип каква е вашата позиция? За? Присъединяването на Северна Македония към Евросъюза. Трябва ли България да постави изисквания, на които нашите съседи да отговорят? Да, ние имаме изисквания и те се, доколкото ми известно, се занимават с тях работните групи, междуведомствените работни групи. Вие припознавате друга... ли като част от вашата позиция? Това е държавна позиция, няма как да не се съобразяваме с нея. Естествено. Естествено. Това е позицията на България. ДПС е част от България. Тоест, друга но тема... бихте могли да предложите някакво изменение, ако смятате, че не е уместно. Не мисля, че това е основната тема, защото доколкото аз поне следя диалога, Европа пита защо този проблем, който трябва да се реши, всъщност спира стартирането на преговорите. Вие си спомняте, ние години наред преговаряхме и имаше пъти, когато ни спираха и блокираха. Има страшно много възможности за спиране и блокиране в процеса. Да, позицията трябва да бъде отстоявана, трябва междуведомствените групи да си свършат работата, но има глави от преговорния процес, които нямат нищо общо с това. И сега, гласувахте си ваканция, този път в по-прилични граници, отколкото друг път сте правили в парламента. Има ли спорове, по които обаче... няма да стигнете до консенсус във връзка с работата на парламента, начина по който се правят комисиите. Започна ли този процес? Доколкото ми е известно, официално още няма разговори нито за комисия правилника. Днес се гласува, мисля, че остана още малко за работа. Мисля, че днес по-точно беше прият до края. Хубаво е, когато се мисли за работата на парламента, първо всички да спазваме Конституцията, второ всички да спазваме правилника, който сами сме си изработили, да не повтаряме някои стари практики. Някой нарушава Конституцията или правилника? Ами да, с приемането на мораториума нарушихме и Конституцията и правилника.
Да не говоря, че поправката на мораториума също имаше желание да бъде извършена в нарушение на правилника. Слава Богу, явно си имаше взета бележка и се случи по каналния ред. Но това не променя нищо във факта, че мораториума беше взем по противоконституционен начин. Това искаме на първо време, като работа на парламент. А вече колко ще работим? Да, важно е за българските граждани, е важно. Много по-важно обаче е за тях какво ще свършим, какъв ще е резултатът за тях и най-вече дали ще се спазва разделението на властите, така че ние наистина пак да станем една парламентарна република. Нещо, което дълги години беше болка, ДПС многократно го изразявало, критикували сме предишните управляващи, а не искаме да виждаме повтаряне на тези практики. За съжаление, до тук за няколко дни видяхме няколко случаи. Финален въпрос. Вчера Николай Василев каза, че в управленските намерения вижда много леви мерки, много левичарски идеи, много идеи за това как държавата да бъде основен играч в икономиката и в бизнеса. Смятате ли, че има такава опасност това правителство да се превърне в левичарско? Ще видим по действията им, но искам да ви напомня едно нещо, вие го знаете много добре, че едно от условията да бъдем приети в Европейския съюз е да имаме функционираща пазарна икономика. Добре, благодаря ви за този разговор.